Здравейте, приятели, любители на красотата и на Иван. Здравейте, скъпи мои абонати. Това видео ще бъде за първите ми две поръчки в кампания 15-2019 година Иван България. Тези две поръчки са големички, разнообразни, така че на тези, които остават с мен, им пожелавам приятно гледане. Искам да започна първо с комплекта от мода и стил, който е шапка, шал и ръкавички с мигли. Вече съм ви го показвала в едно мое предно видео. Те са много красиви. Няма да ги отварям, ще дам просто връзка към тях. Ето ги ръкавичките от... Да, имам поръчен и още един чифт ръкавици. Много са красиви, приятни и топли. Много се радвам, че ги получих и са в наличност. Продължавам с един есенен шал, който е с поръчка на продукти за 25 лева. Той е такъв голям, с ресни, много красив. В брошурата пишеше, че е 100% акрил, а тук на опаковката пише, че е 100% полиестер. Не знам къде е истината, но шалът е много красив. Ето виждате колко е дебеличък. И е в едни прекрасни есенни цветове, в каквито е и тази есен. Все още навън е слънчево, топло през деня. Ето виждате му дебелината. Тук има етикет. Пише полиестер. Така пухка фешала. Красота. Ще подхожда на много дрехи. Ето ги и ресните. Онлайн имах поръчен аромата от колекцията Eve Discovery и Falluring, който е аромат на нероли, червени плодове, мускусна основа и сандалово дърво. И тъй като в брошурата има оферта, два аромата за 35 лева, посъветвах момичето да си закупи още един аромат. И тъй като тя имаше също така поръчани и два лосиона Elegance, също от колекцията Eve Discovery, я посъветвах да си вземе Eve Elegance. Този аромат някои го приличават на стария фем. Той е круша, магнолия, кехлибар. Много приятен, много хубав аромат. И се надявам да и хареса. В брошурата има една страхотна оферта. Ето я. Три продукта на цена 32 лева. Нямаме дори и изискване за покупка на друг продукт от брошура. Може да си закупим червило, аромата Premier Lux и също така лосионът за тяло Encanto Fascinating. И трите продукта са страхотни. Ето тук съм направила слочове на червилото. То е от матиращите червила. Това са цветовете. И имам поръчен комплект, който е с All Natural. Мисля, че така се чете. Това е най-долният цвят и според мен е най-хубавия. Аромата е Premier Lux. Той е 50 мл. Първият аромат от тази колекция. Мисля, че излезе около 2014 година. Това е аромат на касис, на нар, на грейпфрут, магнолия, гардения, сандалово дърво, пачули и пралина. Вече е един вид класика за Иван. И ето го и лосиона Encanto Fascinating, който е цели 250 мл. И има страхотен аромат. Друго поръчено от ароматите и по-точно от лосионите за тяло имам
суфлето на Тадей, то е 150 мл и сега е на страхотната цена от 3,50 от задната корица на брошурата. Аромата е почти класика в Avon. Много приятен. А самото суфле е с много лека консистенция, много бързо попива. Така че мога да го препоръчам. От тази брошура нов продукт е и подхранващ серум за коса с арганово масло и масло от камелия. То е с масла, както казах, 100 мл. И това, което ми направи впечатление, е, че се препоръчва за всякаква употреба, смисъл, че може преди шампуана да се нанесе, може да се нанесе и преди изсушаване на косата, и може и накрая да се нанесе като серум за коса по краищата, за да не изсъхват. От серията Anio имам поръчан серумът с ретинол, който е нов от предната брошура, който противодейства на бръчките, стимулира защитата и възстановяването на колагеновите влакна и намалява видимостта на пигментацията. Деси Бозова ни сподели, че е много доволна от този серум, че той е с много приятна консистенция, много хубаво се нанася и е много подходящ за смесена кожа. И се надявам и моята клиентка да е доволна от него. Имам поръчан отново интимен гел с успокояващ ефект в тази красива опаковка. Той е с екстракт от кора от бял дъб. Също така има и лайка. Обемът му е 300 мл. От грижите за крака имам поръчан комплекта с аромат на портокал и на канела, който се състои от разтвор, който е за накисване на краката, както и крем, увлажняващ крем, който е 75 мл, ако не се лъжа, да, 75, и също така и ексфолиант за стъпала. Тази серия по желание на потребителите се връща отново. Обикновено всяка нова година се сменяват ароматите, но се радвам, че се върна, защото аромата е страхотен, такъв много коледен, много приятен. А да, имам поръчано и още едно кремче от тази серия. Тук намирам нещо, което съм пропуснала да покажа. Това е чадър. Виждате колко е мъничък, колко е компактен. Ще го отворя, защото имам позволение. Много благодаря на моята приятелка, че ми позволява да ги покажа. Много така красива кълъвче. И тук пише: всеки облак има сребърен, не знам какво е лининг, съжалявам. И ето го как изглежда. Няма да го отварям, защото знам, че не е хубаво се отваря чадър в затворено помещение. Той сега е малко по-евтин, отколкото в следващата брошура. Всъщност в следващата кампания, защото там не е в брошурата, е в аутлета. По-точно в мини брошурата. И сега преминавам към гримовете. Нов продукт тази кампания, това е тази поставка за Beauty Blender. Имам поръчана една и също така съм взела за мен и за дъщеря ми. Сега ще я отворя да ви я видим как изглежда. Ето как изглежда тази красота. Мисля, че е нещо много практично. Има така много приятна форма.
Имам поръчан също така от моята приятелка и комплект, който се състои от адаптивен фондютен и от пудра от серията Lux. Нейният цвят е ето този. И сега ще видим точно как изглежда. Този фондютен е с екстракт от бял сапфир. Той е за всеки тип кожа. Ето го как изглежда. 30 мл. И ето го дозатора. Той хидратира с средно до плътно покритие и освен това има слънцезащитен фактор 20. Той е много хубав грим. Ето и пудрата. Тя е в този цвят. Светъл. Тя също е с екстракт от бял сапфир. Освен това е с много хубава кутия. Виждате как хубаво са опаковани. И сега ще оставя отпечатъци навсякъде. Огледалцето е върху цялата площ на капака. И ето го цвета. Смятам, че абсолютно си съвпада с цвета на фондютена. Страхотен комплект. Цената му е много добра, 27 лева. Но за него се иска поръчка на продукт от брошура или листовка. Продължавам да си попълвам колекцията с новите четки. Поръчах тази за коректор номер 106. Тя освен за коректор е подходяща и за нанасяне на основа на сенки. Твърдичка, мисля, че ще бъде хубава четка. Тъй като представителите имахме една мотивация за покупка на грим продукти на стойност 40 лева. Аз отначало не мислих да се включвам в нея, но ми поръчаха от новото червило. Ето това, което всъщност е прахообразно червило. И тъй като се наложи вече да го дам на клиентката, за съжаление тя заминава в чужбина и няма повече да се виждам с нея, поръчах едно и за себе си. Моето е ето този цвят. Как изглежда това червило. То е с пигмент, който е в капачката. Ето я капачката. Вътре в нея е пигмента. Трябва да се завърти. И доколкото знам, червилото се нанася с потъпкващи движения. Ето го как изглежда. Той е с лека формула. Днес, между другото, дори бях с него. Ето това е цвета. Всъщност трябваше, може би, така го нанеса. И виждате, че вече става кремообразно. Видяхте цвета кой е. Сега ще ви го покажа и в брошура, да видите какво разминаване има, според мен. Ето това е втория цвят. Този цвят. Аз си мислих, че ще е леко по-тъмно, но всъщност то е доста така ярко. Почти цвят фуксия. Но е приятно на устните, трайно е, допадна ми. Пигмента е всичко на всичко половин грам. Не знам за колко време ще стигне. Поръчах също така и неща, които са си доста необходими, като например фиксиращия спрей за грим, както разбира се топлака от серията гел
Марк. И също така поръчах и един нов лак, който е от тази кампания. Ето ги всичките нюанси. Този, който аз съм взела, е сребрист. И ето го как изглежда. Частичките така са големички. И ето го тук на палитрата. Няколко пъти се опитах да го нанеса. Има освен сребърни и златисти брокатчета. Може би така отгоре ще бъде още по-добър. Не е грапав, което ме навежда на мисълта, че наистина е хубаво да се използва за топ лак. Цената му в момента е 3,50. Мисля, че абсолютно ги заслужава. Друго, което поръчах, това е кремообразният фон Дютен. Той мисля, че беше 3 в 1, който е... Ето този цвят съм поръчала. Малко стрелях така на посоки, защото забравих кой беше моят цвят. Той е пудра, фон Дютен и основа. Трябваше обратното да кажа всъщност основа, фон Дютен и пудра. Ето това е цвета. Вижте колко е кремообразен, такъв приятен. Ами, на ръката ми добре изглежда. Да се надявам, че и на лицето ще е добър. Той освен това има и хубава покривност. Много е приятен, лекичък е. Купувала съм го и друг път, познат продукт ми. И съответно борбата беше за 3 четки. Трите четки, това са пак от новия модел. За пудра, за сенки и третата, всъщност тя не беше от новите, а тук малко съм изцапала даже с лака. Това е моята четка, която е за устни. Аз си подарих на момиченцето и ето така се ползва. Моята мисля, че не съм я ползвала скоро. Това е четката за устни и сега ще ви покажа и новите други четки. Четката за сенки. Номер 202. Тя от едната страна е с дунапренче, а от другата е с косъмчета. По-мекичка от тази, която е за коректор. Отново повтарям, номер 202. Четката за пудра ми е много интересно. Тя е номер 101. Така доста е пухкава, но е малко остричка сякаш. Не е както другите четки, които бяха от предната колекция. Те са така по-нежни. Но ще я пробвам и евентуално ще споделя с вас дали ми е харесала. Това бяха едните подаръци, съвсем безплатно. Да ви покажа и подаръците, които са за моята дъщеря, тъй като едната поръчка беше от нейно име. И на нея това и беше последната кампания, която беше по програмата за нов представител. Трябваше да има сума от 400 лева за трите кампании и получи за подарък ето този страхотен аромат Ив Дует. Това е първият Ив Дует, нали не е Ив Дует контрасти. И виждате, тук цяла колекция стана от аромати на Ева Мендес. Също така и палитра сенки за очи.
Нюансите са ето тези. Серията Лукс. Сега ще ги покажа и тях. Тези подаръци бяха на символична цена. Ето я палитрата. Мисля, че всяка година тази палитра се дава на новите представители. Да, тук всичко се нареди чудесно, като в магазин. Следващия продукт е спиралата Лукс. Не веднъж сте я виждали. И едно портмоненце. Ето това портмоне. Предната кампания всъщност имаше мотивация за представителите. И там на символична цена се предлагаше чантата. Ето го и портмоненцето. Не си спомням точно как се казва. И тези 3-4 неща бяха за 3,50. Тук имаме за карта, за дебитни, кредитни карти. Това е за монети. Предполагам, за левове сякаш няма. Или по-точно не би трябвало да са монетите тук. Симпатично е портмонето. Аз обичам такива големи, които се отварят точно по този начин. И така, приключи тя програмата за нови представители. Остана да ви покажа две бижута. Две страхотни бижута, които са също на моята клиентка, на която много и благодаря, че ми позволява да ви ги покажа. Първите бижута, това е комплект бижута Дана. Дана. Те са от три части. Не си спомням точно сребристо ли или златисто, сега ще проверим. Идва ето в такава кутийка, стандартна. Тук указанието за предпазване. Значи е сребристо. Ето ги обиците. Мисля, че няма смисъл да ги вадя. Това е гривничката. Тя е само от три части. Но ще ви покажа самото колие. Така и така съм си подготвила манекена. Струва ми се страшно красиво. Аз между другото също много се колебаях дали да си го взема. Но специално за тази кампания си бях взела и шапката, и други неща. Ето го как изглежда. То е късичко, с удължител. Да. Ами явно е тежичко, защото не може да се задържи. Не знам доколко добре се вижда на тази поставка, на този манекен. Съжалявам, но няма да може да стои тук. И второто бижу е ето този страхотен пръстен Нела. Той е сребристият. Покрит е с родии. Също така пише, че има кръгъл циркон и циркон с форма на багета. Виждате, че той е малко по-различен от горния, който е позлатен. И сега да погледнем как изглежда кутийката. Пише и нещо Diamond Desk. Не мога да преценя. Пише в брошурата, че е с циркон. О, тук сме с една прекрасна подаръчна кутийка.
Ето го как изглежда. Съжалявам, но мисля да не го отворя. Просто това е бижут, което блясъка му е невероятен. Надявам се, че се вижда. Много е красив. 0,9 см цирком. А другите са по-малки. Но 5 мм са дълги. Формата им е така трапецовидна. Еквивалент на камъка пише 2,4 карата. Месинг, покритие, роди. Много, много красив пръстен. Така се надявам много щастие да и донесат тези бижута. Отново благодаря за това, че позволи да ги покажа. И така, скъпи зрители, благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, че останахте до край с мен. Ако и вие искате да имате такива прекрасни неща, да си пазарувате с отстъпка, регистрирайте се в компанията, запишете се в моя екип и ако го направите още в сегашната 15-та кампания и направите поръчка за поне 55 лева, ще получите от мен подарък, ето този прекрасен аромат. Също така и по програмата за представители от Avon ще си получавате регулярно и други подаръци. Връзките с мен са под видеото. Не се колебайте, обадете ми се. Горе-долу така до 1 ноември ще бъде най-добре. И сега да ви пожелая, разбира се, приятна вечер, хубав ден и до скоро виждане!